Светин Хайл. Сигурно. Да, пише го тук в Google. В смисъл по да. Google карти ми показва, че на Свети Михайл. Жесток. Ама виж, че влизат и такива. Много интересно, такива мусулмани влизат в тази църква. Страхотна. И тук камък много финно дялан. Уникално. Това такова майсторство с сегашните гравиращи инструменти и таки каменоделни не мога да се. Дай да влезем. По 2 евро са. Имаш ли монети 2 евро? Страхотна сграда. Страхотна. Но те и рисунките са много ценни. Ама като цял поглед. Това знаеш как е строено. Някъде пише ли история? Няма сигнал от GPS. Сент Мишел. Е, там в средата е интересно. Искаме тази дърворазбата да я такова.